Продава се прекрасен апартамент с една спалня близо до града. Зеленина, спокойствие, комуникация. Ако търсите вашия бъдещ дом, това предложение не е за изпускане. Продава се само до края на седмицата, като първите купувачи ще спечелят със сигурност, защото този апартамент става и за инвестиция, и последващо отдаване под наем. Разположен е на такова място, което предполага много добри комуникации, ЖП транспорт, градски транспорт, както и бърз и лесен достъп с автомобил до всяка една точка.